Сега на лекар отиваме, устата ми Без го дай дъвка, бе, бак ти проиграй. Имаш дъвка ли? Нямам дъвка, май. Моите ги оставих на масата. Нямам дъвка. Аз нямам дъвка. Виде, имаш ли дъвка? Не се казва Миле. Казват се Батко. Дъвка на бабото. Ето, момчето ми дари. Дай да се вземе ясно. Дай ми. Защото може да нацелуни доктора, а? Какво ще кажеш? Нема. Не че устата. Поет, бе, поет. Айде, не ни дъвки, де им ще ви скритне. Ще ме бе, ще аз... Дан не лез, дъвки мънги. Аз дъвки съм. Браво. Дай малко гласва. Аз трябва да си купя една Парачета му едно. 3 лева струват. Вчера ги търсих тук на борса. Бабо, дай малко глас. Ма те са хубави, виж. Добре на лукчетата. Знаете, може да се цвърка. Пишат лекарствата за успокояване. Намалиха болките в зъбите ми. Той каза, доктора, това е основа. А? Не трябва да лепшиш, лекарство имаш. Той ни пречи. Измиваш едно стъкло. Е, Хубаво. Да няма нищо. Слагаш оцеп. Пускаш стъклото да ври с стъклото. къде на печката? За печката. И? Ври. Хубаво да заври. Като стане малко, за 2-3 гаргари, Да. имаш го. Изстива оцета. Да. Ставам, че никога повече няма, аз ще се натинагам на мъжка за тебе. Край. Цял месец направо. Стъклото пуска нещо там. 80 лева. Една година чакал всички. Крещях вънка и новостта. Бях от София ще Велика майстори. Кака на фора. Вези една румънка. Народ ще пшали с това До Румъния беше там. Мотарци. Трябва да сменя маслото в филтъра. Казва, слагай каза от Баба, дай малко глас. 150 лева. Говорим. една скалитка, 150 чесън лева. на карачи, Викам, добре, сега ще дойда. успокояваше, минаваше. Ай, Милка, дай малко глас. Каза, пак почва. Ето то, оцета и стъклото каза. Край. Телефонът пуска там нещо. Доктора вчера вика, това е на нервна почва, вика. Щом те болят всичките зъби наведнъж, Да. нерви. Ще ми лекарства, Той е нерв. това е от силни нерви. Да, бе. Ниче зими се някакви хлад, що се успокоява. Я галема рекили мангата, аз ги пих той лято тия лекарства за успокояване. Те са за стрес, за всичко, за... Можеш да спиш спокойно. Стана да съби с хората, сам ли го задържах. Нека да фъмелка и късна. Валериан, аз му давах Валериан с приятел. Не ми действа, Ваня. Беше се успокоил. И човека не виж как вика. Моля се. Представя. Мента го имам Германия, давах ма. Не ми действа. Моля се, бе, човек ще Ме канатка как Има на билкова основа. Как се канам? И те са на билкова основа, че физика са. Да. Обаче става за стрес, за спаниче, на билка. Я получи сърцата. Как да те функционира? Вчера ядоса се скача от колата. Ванчето знае какво може да направи той. И Ванчето скача от колата. Защо му затвориха пътя? Трябва да го обърне да направи маневр. И що вика трябва да направи маневр? Хвана се с човека. Той ми затваря пътя. Не сега ги дам, чупи прозореца, скача, Окей, удра направи си прозореца. маневр. Обърни колата, минаваш. Аз вика не мога да изляза си. Единият дойде, щупи му гредалото ми. Дали се сърам да кажа. Чупе го, Чупи го! чупе го. Обаче чака всички да се махнат. Направи си маневрата. Както минава, погледна отстрани, прав седи забор на човек. Говори малко стъклото. Но така трябва. И моя приятел, така е Лавли Старлови, моя приятел така отидохме до полицията с него и джипа, ама момчето има Сузуки Витара, дето искам да взема аз, само за гората. На момчето джипа е над 200 коня.
Пърки не стане нормално. Един мина зад него с едно ауди, демек че кара А8. Затвори го направо, няма къде да мине, ама чипа високо. Така че Соня през бордири обърна. Мина зад него, свали въжето, закачи го, дръпна го долу. Полицай само стои вънка и гледа. Кажи, що ме гледаш? Нищо моето момче, не. Мамче сега има то, мина по-силни прахчета. Оклис. Оклис. Те са Оклис, разговори. да. Антикарката ми ги даде. Викам, пиял, олини не мога да има по-силни прахчета. Не дай да Оклис. му И тях са Те не пътичка са. Взех си вчера,